Много от вас казват, че сега е много скъпо да си купиш апартамент, че едно време е било по-евтино, че ние майсторите взимаме много скъпо за ремонти, но това не е точно така и сега ще ви разкажа защо. Да погледнем цените по байтошово време. Тогава един апартамент е бил 10 000 лева. Само, че е трябвало да се запишеш. Съответно държавата избира къде да ти даде такова жилище. Ако си искал ти на друга локация или да не чакаш държавата да ти го построи, така да се каже, можело да си купиш в доларова равностойност, което е било около 30 на хиляди лева. При средна работна заплата 100 лева, мисля, че сега е доста по-ефтино, като сложиш чертата. Да видим какви са били цените за ремонтите, тъй като казват всички, че майсторите взимат в момента изключително скъпо. Така е до известна степен, но пък и сега хората искат много по-разчупени неща и много по-сложни неща. Ако вземем предвид един бюджетен ремонт, както е било едно време, примерно банята с фаянсови плочки 15 на 15, той сега съм виждал по 5-6 лева в някои строителни магазини. Има моноблокове по 60-70 лева, мивки пак по 5-60 лева, така че реално може да си направиш примерно най-скъпото помещение банята, изключително ефтино и в днешно време. Също така другите помещения преди са били най-често с някакъв мокет директно върху замазката или имало мозайка. Много рядко имало дюшамета, пакети. Те са много скъпи днес. Факт, но пък има ефтини заместители. Реално погледнато има ламинати по 10 лева. Да разгледаме и друг период преди 20 на години, да речем, когато апартаментите в София бяха примерно 4-5 пъти по-ефтини. Факт, но пък тогава минималната работна заплата беше 150 лева, а средната беше под 1000 лева. В днешно време тя е над 2500 лева средната, минималната тя вече май към 1000 лева. Така че реално погледнато цените на апартаментите отново днес са по-изгодни. Да не говорим, нали, че достъпът до кредити е доста по-изгоден в момента и доста по-лесен. Така че не омаловажавайте труда на вашите близки, тъй като съм сигурен, че жилища, които са закупили, са били в цената на много лишения. И ако все пак си търсите строителна фирма, която да направи вашия ремонт на нормални цени с добро качество, то при нас средната цена на ремонт на жилище с материалите е 200 евро. Има на квадрат, има и по-евтини, има и по-скъпи, зависимост от това какво иска клиента.